Обаче вестник е мултифункционален. Буквално вестника е мултифункционален. Може да четете. Тя Левски пак нищо не прави, ще му еба майката, бе. Може да люпите семки на него. Майка му шиба. Жена, я да се набира, какво се правиш? Бато и семи да еба. Може да режете ногтите на него. Разгледам малко. Що вестник? Перфектно е. Ева, так. Пущина е, бе. Ау! Може си бити дори децата с него, брат. Що е така, what the fuck. Сине, пак си изпил с цялата ракия. Пак си взел всичките ни пари. Дори си убил кучето, човек. Ай, стига. И аз ще прибил отбой с вестника. Не! Не, баща ми, не, човек. Не, човек. Ай, стига, моля те. Провали родата, буклук, изпи всичко. Не те ли срам малко, бе, келеш?